Влизаме пак в такова в шоуто. Казвай нещо тъпо, е. Ай, че ми омръзна да слушам умности от тези хора в Америка. Кажи нещо като от нашата партия, на простаците. Не, аз се изчерпах вече, аз едно и също знам. Е, ко знаеш, то простака само едни и същи глупости. Повтарям, поне ги повтаряй ги убедително. Ти ева путката, май най-би си майката. В момента гледам някакъв порно сайт, искам да видя какво има. Така, като Доналд Тръмп, какво... Искам да видя какви такова там. Да, да говорим за съвременните проблеми. Не искам да говоря за никакъв Доналд Тръмп. Да, да говорим за съвременните проблеми на мъжа в обществото в 2016 година. Според мен, нали, мъжа... Той само според мен, нали, просто моето добро... Просто моето... Това е просто моето мнение. Мъжа в този свят, нали, в модерния свят на капитализма и на парите, на пазарната икономика, той има два проблема основни. Основният му проблем са... Едното се казва пари, а пък другото се казва жени. Нали, само тези два проблема ги има. Модерния мъж, нали. Всичко друго, т.е. Забравих си мисълта пак, ама... Значи с парите, парите той може да разреши основните си потребности, като да живее, да си плаща найема, ако е бездомник, нали? Защото всички хора, които нямат дом реален, са бездомници, нали? Те да плащат найем. Па всички в Америка, повечето хора в Америка си нямат домове и са бездомници. В големите градове като Ню Йорк, всички са бездомници. Само... Не, аз съм бездомен. Да, само Доналд Тръмп има много къщи, нали? Ама защо си бездомен? И той ги дава под наем на такива бездомници като нас, ние да му плащаме, за да живеем в тези квадратни стаички, които са много малки. Нали? Да не си помислите, че в Америка стаите са големи. Не. Всичко в Америка е голямо, ама стаите са малки, нали? И в китайския квартал, например, живеят по 12 китаеца в една къщичка, в една стаечка, нали. И значи с парите мъжа може да си разреши тези неща, да си купува ядене, да ходи на кино, да си купува храна. Аз пак почна да се повтарям едни същи думи, обяснявам по два пъти. С различни синоними, храна и ядене, то е едно и също. И значи да не умре от глад и да има покрив под... Ай, ще му еба майките са и покрив. Да има покрив под главата. Стига, това че са... ядеш ми покрив. А така, той са основните неща. И човек мъжа, модерният мъж като се задоволи с тези потребности... И му се доебава. И почва да му се доебава. И тогава се появява втория проблем, който се казва жени. Нали? Проститутки по-скоро. Да. Ако човек... Ако човек има много пари, може да разреши проблема с жените, ама не напълно, нали? Защото истинският мъж в съвременното общество, той търси любов. Търси. И как? Да, верно, търсито ни са по-бетер жени да гоеба там къкчето. Чакай, бе, да се скажа. По-бетер някаква женичка, къде че те е отнесени от вихъра три пъти да гоеби. Сега, истинският мъж търси любов. И понеже той... любовта не може да я намери с пари, тъй че... Остава втория проблем жените. Как да се разправя с тези жени? Те са от друга същество, от друга планета. Значи има умници. И дейтай да не обидиш простачките, нашата клиентела в... Не, нашите жени, тия тук в Америка. Да. Са много умни. Да, те са глупани. Много умните панари. И това е... Те са жени, те са едни кухли робот. Това са проблемите на съвременния мъж в обществото. И всеки един момент просто всичко приключва. Това а пък, го знаете. А пък следващата, нали, сега, той са двете прости неща, които съвременният мъж трябва да се бори. Два проблема. Има един приятел, той се казва Мазлоу, и там в неговата стълбица, нали, да ви преведа на български, в иерархията на human needs, т.е. на човешките потребности, тя е на пирамидка с... Психолога Мазло говори за какво му е нужно на един човек. Не на пирамидка и там... Всеки лайна да поеда. Всякакви неща той казва, че са му необходими на един модерен човек. Обаче, нали, ние да ги симплифизираме, да ги направим по-простичко нещата,
казваме, че на модерния мъж само два проблема му трябват. Му трябва да я разрешава. Храна, вода, алкохол и зрелище. Не, не, това е се обединява. Под зрелище се включва абсолютно всичко. Това се обединява всичкото, той може да се купи с пари. С пари не могат да се купят само жените. Това е как друг... да не могат да се купят? Не могат. Те в нас купуват. Ема модерният мъж той търси любов. Не, бе, каква любов бе, човек? Вие сте глупости. Е, с парите не могат да се купи любов, не може да се купи... Еми, значи, щом не мога да се купи с парите, значи това го нема. Аха. Много разбереш, бе, човек. А, да, точно те. Значи това го нема. Нашия приятел Питър Джозеф каза... Ем го има, ем не мога да го купа с пари. Е, значи го нема. А, така. Някаква измишлотина, дето да те накара да изхарчиш още повече пари. Разбираш? А, така, нашия приятел... Та уж... И пак толкова няма. И най-накрая ти вече харчиш всичките пари и тия ти казват... Ем, че тото из пари не се купува. Ама откъд ги плачеш вече? Тогава вече, нали не? След свършен факт. Иначе си мълчат, нали? Нищо не казват. Не казват. Са натегаш и най-накрая... Ем, че човек... Изпари на всеки. След като вече. Това ти го казват, след като вече да видят, че ти ще се наебал. Фалирал, че ти вече няма да имаш пари. Тотално. Докато си... имаш потенциал да харчиш, ти няма да ти кажа това спори. Да, ще спреш да харчиш. Най-накрая вече, като ти не можеш вече, и те вече така се измиват. Чето изпари на всеки повод, ти не знаеш. А ето и са двата проблема. Иначе, о, да. Опитай, не знам си. Еба вашата майка, еба пропаднала, еба еба пупката майна, еба гнусна, еба ще ви еба майката, ще ви еба глупава, ще ви еба путката майна, тапанари, еба много мъдразните, е, големите сте по-прости от мене, вие сте по... Не, по-прости от нас няма сега, не дей да правиш тук парадоксални изречения в... Вие сте почти толкова прости, колко мене. Да, почти сте, ама не може да не настигнете. Не между другото от нас... Не мога ни настигнете, защото да. Са някакви тапанари, разбрали го това, бе, кепа майка. То да си просто иска е малко, а къл се иска. Ей, голямо така, голямо изречение се стави. Значи разбираш... Виж, това трябва да влиза в книгата на ония тапанар. Какъв беше там, с мъдростите. На книгата с мъдростите. На Гинес, на всичките. Айде, книгата с мъдростите. Там... Нобелова награда. Да си прост, значи трябва да имаш малко акъл. Малко трябва да си умен, е, това е един... Що не, че се мислиш, че си най-великият? Парадоксално изречение, но истина, но true. Разбрали, бе, ти еба путката майна, бе. А, така. И пак. Заключваме видеото, той то. Ти еба майката. Ей, мога да го затворя, той видео да е. Ти еба видеото, айде за... Майка ти да еба просто. Мога натисна той копче да му ебам майката. Еба